Здравейте! Едно нощно послание към всички, които имат някаква ситуация, която е тежка, трудна, комплицирана, сложна, неуправляема, трудно решима, неприятна, натоварваща. Едно въпросче. Когато сте се раждали, някой обещавал ли ви, че животът ви ще е лесен, че няма да имате никакви трудности, че няма да трябва да полагате усилия, че цял живот ще сте спокойни? На мене никой такова нищо не ми е обещавал. Нищо такова никога никой не ми е обещавал, когато съм се раждал, нито пък и през 60-те години след това. Справяйте се, хора. Справяйте се, борете се. Борете се. Аз в момента имам някои грижи, да го кажем така най-популярно. Не, че ми е труден, тежък или беден живота. Съзнанието ми е натоварено и от някои предстоящи, и от някои настоящи неща. Просто това исках да ви кажа, че като се замисли човек, никой на никого от новородените не е обещавал, примерно, брата Фея или Орисницата да каже: сега ти се роди, животът ти от тук нататък ще е пълен с цветя, рози, песни, танци на народите, масло, мед, хеви метал, или духова музика, или народна музика, или оперетна музика, или оперна музика. Никой нищо такова не е обещавал. Има си трудности, справяйте се.